Почистване на гаража, косене на тревата, градинарство. Трябва ли да правя това? Какви обезщетения дължа на семейството? Като болногледач трябва да разгледам списъка с дейности, които са част от работата ми. Този списък е описан в професионалните разпоредби в параграф 159. Търговската камара предлага многоезичен онлайн консултант за лица, полагащи грижи. Разбира се, важно е да проверя и дали специалните дейности са регламентирани в договора с семейството или с агенция. Дейности, свързани с домакинството. Това включва пазаруване, готвене, почистване и много други. Това включва също така грижи за животни и растения, т.е. хранене на животни и поливане на цветя. Винаги става въпрос за това какво точно очаква семейството и какво вие смятате за подходящо по отношение на грижите. Следователно, косенето на тревата веднъж седмично е напълно приемливо, ако градината не е твърде голяма и другите задачи не са твърде обширни. Това обаче не включва работа за деца, които не живеят в домакинството. По-добре е да поговорите за това предварително. Най-добре е да обсъдите ежедневната работа, която трябва да бъде извършена преди подписването на договора. Също така изяснете за кого са предназначени тези задачи. Някои семейства изискват от вас да готвите за хора, които не живеят в домакинството. Също така попитайте колко често се изискват определени задачи. Поемане на допълнителна работа срещу допълнително заплащане. Ако това стане прекалено много, трябва да се споразумеете с семейството, че някои задачи ще бъдат свършени срещу допълнително заплащане. Това може да бъде готвене или пране за други членове на семейството или дори подреждане на мазето. Всичко, което не е договорено при подписването на договора, може да доведе до проблеми по-късно.